Привет на всички мои зрители! Здравейте! Добре дошли отново в моя канал, така че... Уважаеми зрители! Продължаваме директно, без да се бавя. С следващото епизодче на Assassin's Creed Origins. Така. Да обясня какво се случва. Уважаеми зрители! Миналия път бях в миналия епизод... Края на миналия епизод бяхме в Сая в Сила. Но понеже там нищо кой знае какво особено не се случи, трябваше да изпълнявам странични мисии, за да фармя, да дигна левел, за да се бориме срещу Флавиус, който е последния бос. За Септимиус и Флавиус са последните босове, но Флавиус ми изисква ще е левел, за да се изправим срещу него. Така че трябваше няколко левела да дигна. И общо взето фармене, нищо по интересно. И затова се впускаме днеска директно. Мисля, че изфарми достатъчно в днешния епизод. Да се насочим към Флавиус. И да, ще видим. Ще видим какво следва тук нататък. Надявам се да се получи готино клипче. Да ви допадне епизодчето. Живи, приятно гледане. Egypt will never be stable again. Invasions upon invasions. Flavius will make of Egypt one giant tomb. He rules from the Acropolis, but is crawling with Romans. I pray the dice fall in your favor, Bayek. I must deal with his lapdog, the magistrate Leander. Seek me out again, if you would be a friend to Cyrene. Thank you, Diocles. It is time for my son to enter the field of reeds. Добре. Даже уважаеми зрители, още не сме достигнали. Виждате сами, че за битката с Флавиус не изисква по-голям левел от нашия. Но ние сме почти 33-ти. Дайте ще видим, ще се пробваме. Така. Сега. Пускаме се едно тук. Да ни покаже къде се намира Флавиус. Всичко е 35-ти левел. Ние сме 33-ти, 2 левела по-надолу. Ще го мъчиме, ще го мъчиме, уважаеми зрители. Ще мъчиме днешната битка. Като гледам и стражите са по 35-ти левел. Тегаво. Тегаво, но не е непостижимо. Така. Действаме. Нещо, което мога да ви спомена само за... фарменето в миналите епизоди. В смисъл в този сегмент, в който не го снимах. Е, че в Сива намерихме нашия приятел Хебзефа мъртъв, убит. Но пък взехме неговия меч. Може би ви е направил впечатление, че този меч гори. Взехме неговия меч и сега ще се биеме с него. Така. Ще го използваме него. Сега ще трябва да се промъкваме насам. Тук е препоръчително да го играем стелт. Защото като ги гледам тия,
нашите противници в пряк двубой ще умираме много пъти и ще ни побеждават доста пъти, защото те обикновено на тревога, като се струпат много и всичките като са висок левел. Така че дайте ще го цъкам, ще се опитам максимално тук да не ме виждат, да се промъквам стелт, за да не ме забележат. И отиваме към Флавиус, няма какво го бава тоя маняк. Трябва да го пръсвам, че реално той е убиеца на нашия син. Заедно с Септимиус са направили схемите и сега ще си платят за това нещо. Така, промъквам си се тука. Флавиус сигурно е вътре. Да. Флавиус е в Акропола, то си го пише тук на мини мисийката отдолу. Така, тя пичаги не ме виждате. Надявам се, че не ме виждате. Там има един, чакайте. Ай, как да влезнем? То моля го приспивам тук. Ай, не, видяме. Чакай. То не мога да го... Да, бе. Добре. А, да, добре. Аз се махам. То веднага тръгва да проверява какво се случва. Но реално него това му е задачата. Така. Ние от тук не може да се промъкнем някъде. Че толкова, а не застана там, добре. Добре. Я от тук. Мисля, че през прозореца можеше да се влезе. Я. Добре. Идеално, уважаеми зрители. Кътцин. Да видим какво следва. Ето го Флавиус. Прави някакви магийки. Прави някакви магии той. Не може да ни усети, да ни види. Да. Ще отговаряш пред нас. Айде, маняците! Флавиус, уважаеми зрители! Последния бос на върха на пирамидата, който ще ми играе тук с магийки, ще го пръсна и ми изчезва и такъв. Само няма да ми изчезваш такъв, че ще пръсна. Чакай. Изрут. Не. Оу, ти ги доджвам. Добре. Тръгне да прави такива магии. Чакай. Стой. Доджвам. Тук трябва да сме много внимателни, защото той е по-висок левел и ще ни пръсне. Особено пък и като използва магийки. Не. Чакай. Ставай бе, ставай бе, баяк. Така. Веднага, веднага. Тук максимално ползвам буста и специалните атаки на оръжието. А! Тос. Прави. Използват тия, къде ги убихме. Маняците. Привиденията. Чакай. Изрод. Къде е истинския? Че тия са фалшивите. Къде е Флавиус? Ти ли си бе? Не си ти. Стойте. Не. Трябва го намерим това. Този маняк, чакай. Точно така. Стига с триковете, дай. Оу, добре.
Целна го малко. Къде е? Не, ето е. Стига, бе. То на фази. Ето го. Ууу, магийка. Айде, вземи то. Удар. Флавиус. Добре, бе. Наполовината си пръснат. Само, че не. Не до край. Аде, бе. Стига си бягал, бе. Изрод мръсен. Къде си? Маняк! Правиш магии. Правиш друг път. Ето пак ми пуска призраците. Не пуска, че ще те пръсна. Чакай! Не! Изгубихме си специалната атака. Стия. Тайкатски раути. Така. Много му е лесно. Добре, целна го тук. Мещера. Чакай, маняк. Земи! Айде! Айде още малко, уважаеми зрители! Изрод мръсен. Чакай! Чакай, не! Стига с магиите! О, шет! Не! Не, на един удар си! Маняк! Ще пръсна! Ето го! Чакай! Точ! Айде! Изрод мръсен! Не, това е, бе! Изрода мръсен! Уважаеми зрители, победихме Флавиус! Добре, дайте видим какво следва. Мале победихме последния бос. Да, добре. It's all right, papa. No. I will lose you forever. Not forever. I will be waiting for you in the field of reeds. Мале, уважаеми зрители.
Реално Цезар е наредил всичко. И той изпълнява. Но реално победихме. Флавиус. Мале. Много яко. Много яка игра. Оф, добре. Трябва да говорим с Ая в Александрия. Добре, уважаеми зрители. След като победих Флавиус, остава Септимиус. Но отиваме да говорим с Ая в Александрия. Това е целта. Това е главната мисия. Директно с Fast Travel. За да не се губим излишно време, да не се мутаеме. Леми, не знам, уважаеми зрители, победих последния бос. Възнамерявам, ще цъкаме играта, докато не финишираме всичко. В днешния епизод възнамерявам да финишираме Assassin's Creed Origins. Да видим какво става. Какво се случва и... Айде, отиваме при Ая. Така. Ability. Леко, бе. Да намерим Ая. А тя е долу. Много яко. Много яко епизод, че много ударно почваме директно с Флавиус. Надявам се, че ви допадна битката. Тук съм. Флавиус е финиширан. Приключи го. Теодорим? Направих грешки, ти направи грешки. Ти си известен Меджай. Айде. Това е Брут ли, бе? И Касиус. Добре, добре, добре. Aha. Cleopatra still rule. There is no ruler in Egypt. Plunged into the will of various tyrants. Our queen has abandoned us for Rome. Nothing has changed here. Memphis is overrun by the order. Един вид той казва, че Клеопатра е изоставила народа си заради Рим. А Ая ще ходи в Рим с Брут и с този другия.
Брут. Уж интересно, със сигурност. Трябва да говорим с Ая за последен път. О, уважаеми зрители. Добре, айде. Бруте. И ти ли, Бруте? Култовата фраза, уважаеми зрители. Сега ще видим какво ще стане с Брут, с Ая и с всички останали. Отиваме да говорим с Ая за последен път. Защо за последен път, уважаеми зрители? За последен път. Преди да замине за Рим или по принцип. Аз ще разберем. Сега ще разберем. Много интересно ме. Определено се развиват много така, разкрива се много историята и събитията. Идвам тук. Къде е Ая? Чакайте. Много тя е на брега на морето. Добре, дайте видим какво се случва. Our victories have multiplied, our bond not so. We could never have been. Everything has told us our love is impossible. You are right. Something bigger has called us. But our love lives in the duet. О, настръхвам, уважаеми зрители. The gods are dead. We must sacrifice our personal lives for the greater good. All this darkness was for a reason. I was wrong to be so reckless in public without killing. We must work in the shadows. Трябва да действаме в сенките. Египет падна. Гърция също. Рим също ще падне. When we assassinate only those who deserve it. The few sick souls who try to control us. But they will never know who we are. Cold, calculated, poets of the kill. Аз не съм баща повече, няма да съм и съпруг. Аз съм Меджай. Не съм Меджай. Аз вече не съм и Меджай. Тя явно реално му каза, че нямат общо бъдеще заедно вече. Ние приключихме. Сбогуваме се с Ая, уважаеми зрители. Тука, на брега. След като... Оу, шет! Логото на Assassin's Creed. Това ли е финала на играта? Мале! Quest complete. Последния Меджай. Добре, бе. Не мислях, че така ще се развият нещата. Че реално ще се разделиме с Ая.
както споменах в началото на поредицата, изчетох книгата за Баяк, която явно се явява реално предистория на играта, която играя в момента. И за всички събития, които се случват тук, никога не съм си мислил, че... Не съм си мислил, че ще се разделим с Ая и че няма Баяк и тя да живеят заедно. Но явно тя се уморила. Той. И явно нямат общ път напред. Съсипани психически, съсипани физически, изморени от всичко. От всички лъжи, всички измами, които преживяха. Изгубили доверие към всичко и всеки се разделят на брега на морето. Тя ще видим какво следва тук нататък. Тя ще отплава за Рим и видим какво ще се случи там. Все още Септимиус е жив. Ще видим. Това е нашата в наше време археоложката, която събира информация за живота на Баяк и Ая. Не знам още колко ще остане до края на играта, уважаеми зрители, но както споменах в днешното епизод, че цъкаме до край, докато не финишираме играта. Надявам се, че Assassin's Creed Origins ви е допаднала, че ви е харесала. Цъкаме. Да. Връщаме се да видим какво се случва още в историята. Много ясно. Не случайно толкова време и толкова епизоди играеме. Няма как да изпуснем финала, нали? Това е... Да, както споменах, надявам се, че ви е скефила играта, защото е уникална. Също така и книгата е готина. Но самата игра е много... Много добре направена. Това е спомена от Баяк. От Баяк. Isn't that Bayek's? Let me have it. I'll give it to Foxy Das myself. He loves these things. Ще те убие за това. Много си нагъл. I'll kill you. How about that? Да. I'm in no mood for compromise today. А ние отплаваме за Рим. Реално през Средиземно море. Всичко приключи между вас с Баяк, нали? Как се чувстваш? Сега си свободна. Като мен. Всичко започва с новия ден. Нещо ново, един вид. Плаваме ли? Плаваме до Рим. Айде! Ще управляваме кораб отново, уважаеми зрители. Давайте! Сега сигурно ще има пак битки с корабите тук. Тия са нашите кораби. Но явно напред ще има още. Срещу които ще се биеме. Айде! Миналия път, като плавахме, горе-долу научих как се управлява и се стреля с кораба, така че
Да се надяваме, че в днешния двубой ще се справим добре. Need more speed! We have been spotted! Така, добре. Мале сигнал, ле? Подготвяме се как? Добре. Почваме ли се? Нападаме се, уважаеми зрители. Вече ни нападат. Почваме битката с... с другите. Айде, катапулти. Айде, тука. Унищожавайте. Браво на нас. Но не, чакайте, чакайте, така се прикривахме. Добре, стойте. Чакай. Чакай тук много бързо. Трябва да действаме, уважаеми зрители, много точно и бързо. Защото ни нападат от много страни. Много кораби. Така, къде си? Айде тук. Зарядаме. Чакайте. Firebombs, айде! Още малко. Залягаме. Залягаме и го убиваме това. Чакай, чакай, чакай. Така. Не. То се забави. Айде, слабите места на кораба. Ги целиме и той се разрушава много бързо. Чакайте. Стига си ни бутал, бе. Това не го ли финиширах вече? Не. Айде, потъвай. Така, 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 така. Айде, бе, маняк. Айде, фаербомбс. Уважаеми зрители. Айде, добре, бе. Потопихме ги, уважаеми зрители. Гадините мръсни. Ставаме и за пирати. Да, айде отиваме нататъка. Давай. Чакай. Касиус. Стойте. Мале, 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 мале. Добре, ще трябва ги унищожавам тия. Само не трябва влизаме тук в... Айде, слабите места на тоя. Чакай. Той ли дойде, бе? Атакуйте! Стреляйте! Тие са огромни двата. И нападат и двата кораба. Ние сме едни само. Я тука. Айде, той почти е аут! Дай слабите места! Не. Не, ние сме наполовин по-малко от половината кръв. В смисъл, здрави. Я там, бе. Айде, единия кораб потъна. Така, сега остава един. Чакайте, залягаме тук, залягаме, защото... Кораба ни е много застрашен от потапяне. А с катапултите най-става лесно. Айде! Той ще ни удари. Ще ни удари, ама може и да не ни удари. Не! Не, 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 не. Така. Много далеч. Много далеч тос, маняк. Я там, бе. Я катапултите, бе.
не го нацели. Добре, де, все пак на... на половината кръв. Аз пък кръв. На половината сме го счупили. Айде, дръжте се. Айде, фарбомбс. Фарбомбс, тука унищожавам го. Няма го жаля повече, айде. Още малко, още малко, още малко. Фарбомбс, цъкам фарбомбс и направо го пръсвам. О, не, още е здрав, бе. Стига, бе. Това ли беше? Това беше! Втория кораб! Мале, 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 мале. Унищожихме ги. Мале. What port are you taking us to? There is a town called Antium I'd like to try. Lots of merchants sail in and out of there. Should be safe for you. From there it's a half day's ride to Rome. Добре, отпред е Рим. Реално стигаме с успешно Сая до там. Вече сме кацин. Брут и тоя. Ето го. Септимиус и Цезар. Да бе. Само покне. Добре, да не правят нищо преди да дава сигнал. О, ние ще се плескаме с това ли, бе? Ще пребивам... О, да. Сая ще пребивам Септимиус. Мисля, че е честно. Мисля, че е редно да си го получи и той. И така ще сме заличили всички в... всички виновни. О, битка с тоя. Айде, Септимиус! Знаеме вече, по-рано, в миналия епизод, те пръснах с Баев, сега ще те пръсна и Сая. Чакай, не замахвай такъв изрод. Знаеме, че така действа. Трябва да бягам само, че... Що е... Така, ще целя отдалече. Той. Ой, тук направо ти пускам спешъл атака, айде, маняк, да си знаеш. Усети гнева на бащата, сега ще усетиш гнева и на майката. Чакай, чакай, чакай. Ама ще ми свършат стрелите и ще го почвам така. I thought you would scurry away, little one. You should have taken your chance to drop off the map. Assassinate Septimius. Ще го убие, бе, как? Какво става? Няма какво остане. Чакай, намерите. Намерите, маняк. Ползваме спешъл атаката винаги. Направо те кълцам! ...35 срещу 35 левел. Чакай. Ела, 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 не ми бягай! Не ми бягай! Що те кълцам? Не?
Виж тия... Нечестни удари, бе. Чакай. Гледи. Маняка му. С маняка. Още малко. По-малко от половината кръв си. Оф. Не, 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 не. Бягай, бягай, гледи. Не! Така. Трябва сме предпазливи. Оу. Ела тук. Не, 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 чакай да стената ни попречи сега, стига. Кои си тия работи? Така, все още имаме абилитито. Айде, ела тука сега. Машите пръст. Не, и кво е това сега? Некои измислени атаки. Бягам. Бягам. Така, това ще го избягвам, защото... Е, не, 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 не. Какви са тия магийки? А стига, бе! Чакайте. На една капка кръв сме и ние. Е, убинитос! Добре. Нищо, все пак е бос. Дайте втори опит. Втори опит с Аяши го пръсна. Така, просто ще му избягвам тия въртеливите атаки. Е, какво е това са? Някакви тарикатски атаки, които... Сега директно по-агресивен ще съм даже. Ела тука! Няма да те чакам изобщо. Ще стрелям аз със стрели. Чакай, стига си мятал такива. Ела тук. Не, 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 не. Ставам и те почвам. Ела тук. Изобщо няма да остава на мира този път. Няма да остава да дишаш, пич. Точно така, айде. Изобщо няма да те... Остава мирен, ела ми тука. И да видиш гнева на Ая. Да ги спиташ. Направо те почвам, бе. Чакай, бе, стига си мята лодка и... Добре. Ще ми мята той тука, само ще ми върти. Ела тука! Е, това е! Тайната, атаката! На победата! Атакувам директно. Няма да остава... Айде, да дишаш! Идвай! Така, още малко, още малко! Още малко! И ще пръстене! Оу! Добре! Пръснах! И Септимиус, уважаеми зрители! И с това всичко приключва! Цялата пирамида от... отговорни за смъртта на сина на Ая. Всичко приключва, цялата пирамида, всички сме ги победили! For you is oblivion. For your name, your order, and the rotting corpses of your Gabignoni. I did. Up and devour your fit. Това беше. Best not be seen here. Айде, чекава е мъртъв.
Така. Дайте да заредиме всичко. Необходимо тук, моля да се махнем. О, не. Тук има шипове. Стига де. Явно нещо друго, от другото трябва да мина. Че тук виждате, че има само шипове навсякъде. Не може да се катериме. Насякъде ли е така? Да. И нагоре е така. Тук? Нищо не виждам. То било насам. Добре. Намерих пътя. Излизам. И отивам. Войниците. Тук ще трябва да бягаме пак. Да не ни забелязват много. А, така. Добре. Тук. Изчезвам и отивам към нашата цел. Тук само да не се пребиеме. Жестоко обмислен скок, но... Добре. Плуваме. Разхлаждаме така всичко. Излизаме. То маняк не иска да ме вижда, защото как съм загрял, сега ще го пръсна. Така че... Добре. Не ме виждаш. Ела тук. Тихо е, маняк. Стой си там и се прави, че не ме виждаш. То го пръсвам. Айде, маняк. До тук беше. Аз влизам. Няма какво ме спре тук. Айде! Да приключим конфликта сега. Тука няма други. Тя ме виждат ли? Затова ли не мога? Дайте се успокоят малко нещата. Добре, айде! Айде, уважаеми зрители. Оп! Взимаме пелерината. Ставаме типичен асасин. И отиваме при сенаторите и... Цезар. Убийте Цезар ли бе? Пръсвам Цезар е сега. Кътсинче. Айде, маняк. Да си знаеш. Ето, уважаеми зрители, ето, всички сенатори около Цезар го убиват.
И ти ли, Бруте? Тиранин е мъртъв, ние сме свободни сега. О, уважаеми зрители, победихме Цезар. Добре. Много интересно. Много интересно. О, Клеопатра е лами тука. Ти си никой. I fought for you for 5 years. Our people worshipped you. Apollodorus died for you for Egypt. For Egypt. I am Egypt. Ти не си никоя. Then be the ruler our people deserve. Or nothing will save you from my blade across your throat. You are the last of the pharaohs. Да. Заради детето ли остави жив? Най-вероятно да. Няма какво да кажа, уважаеми зрители, просто уникална игра. Просто много завладяваща. Но за мен беше доста интересна, доста готина и от към графика за времето си, нали. Играта, която малко или много съживи Assassin's Creed, защото беше тръгнал да залязва един вид. И Origins е поредицата и играта, която един вид дава възход на Assassin's Creed. Също така Odyssey след нея излиза веднага, която също дърпа само нагоре. Много добри отзиви, много добри оценки, много страхотна игра. Баек. Caesar has been assassinated. Septimius is also dead. А тя пише писмо на Баек. I have founded a bureau in the middle of Rome. Yet no one knows of our existence. Like a moon, we are the hidden ones. I believe in you. The irony of freedom
Абаяк създава общност на меджаите, възражда групировката, която да защитава Рим. Които да пазят хората. Humans are not meant to last forever, but this creed will. The creed is the only immortal thing in the world. Да. Страх ме. Should we take him to the bureau? Ще го вземе. Той е на годините на сина му горе-долу. I'll take you home. Ще го заведа вкъщи. Let nothing grieve you beyond measure. Добре. For your life is short. Много яко. Time will claim its toll. But I am no longer who I was. I have renounced all love I once had. Да. Вечно ще го обича тя. I have renounced Aya. I have killed Aya. I am now the hidden one, known as Amunet. Добре, бе. Получи писмото. О, Assassin's Creed Origins, уважаеми зрители! Това беше всичко. Тука свършва играта. Тук приключва всичко с моята поредица на Assassin's Creed Origins, една игра, която ме заплани доста със своята история, с продължението на книгата, едва ли не. Никога не съм мислил, че така ще завърши, но уви, и това се случва. Поредната поредица е приключена. Надявам се, че играта ви е харесала. Ако е така, цъкнете по един лайк, абонирайте се за моя канал и ще се видим съвсем скоро в някоя друга лудница. Това беше всичко от мен и Assassin's Creed Origins. Да. Чао, чао от мен. Уважаеми зрители.